Министерство на вътрешните работи работи съвместно с представителството на Международната организация по миграция в България по политика на така нареченото доброволно връщане. Според заместник министър Ципов, е нужен сериозен и качествен обмен на информация с партньорските служби, за да бъде страната ни подготвена за всяка потенциална заплаха. След бунта в Хармали, част от афганистанците доброволно са пожелали да бъдат върнати в страната, от която идват, посочи заместник министъра Красимир Ципов. Какво ще се случи с останалите афганистанци? В момента се подготвят документацията и в момента, в който се произнесе прокуратурата, бъде внесен обвинителен акт и им бъде наложена ефективна присъда по всяка вероятност, или ще влезнат в затвора, или ще бъдат екстрадирани, ако не се докаже, че са причастни към извършването на престъпни действия. След като представи пред журналисти обновените общежития на курсантите от МВР, заместник министър Ципов отбеляза, че това е втората сграда изцяло финансирана със средства на министерството. И обеща това да се превърне в тенденция, за да бъде академията модерно висше учебно заведение. Намираме се в кухнята на академията. Може да видите печката, тук са шкафове, чешмата. Виждате какви големи хладилници има в помещението, за да побират храната на гладните бъдещи служители на Министерство на вътрешните работи.